Хипертония. Защото ние като общество трябва да си помагаме. Когато има хора сред нас, които действително се озовават в нещо като затвор и липса на кислород, ние трябва да алармираме и да кажем, има проблем и трябва да търсим решение. Много дълги години живях в Щатите. Отивайки до супермаркетите много често, просто има някакъв супер сюрреалистичен филм попада, в който десетки възрастни хора вървят с едни такива колички, една бутилка, апаратчето. Много малко хора в България говорят за половалната хипертония, още малко се знае като че ли. Понеже съм малко болните хора от тази болест, синия устна, нали така се нарича? Не знаех нищо за него, така че може би е хубаво повече хора да научат. Болестта на сините устни е рядко заболяване, което се причинява от стесняване на кръвоносните съдове в белия дроб. Пациентите изпадат в състояние да не могат да дишат нормално. Няма лечение за това заболяване. Единственият вариант в напреднал стадий на заболяването е двустранна белодробна трансплантация. В България, за съжаление, за момента не се извършва. Симптомите на болестта карат да останеш без дъх. И ние днес ще накараме известни артисти, известни журналисти, нашия звезден отбор да остана без дъх. Скачам надясно, скачам надясно, скачам назад, скачам назад. Специално за кампанията Дари дъх, ние всички ще останем без дъх, изминавайки над 150 км. Ще тичам, докато остана без дъх. 5 км ми струват. Много стискайте ми палци. Ще изтичам 10 км в името на каузата днес да се обърне внимание на хора, които не могат да се справят сами с здравословните си проблеми. Ще се раздам на макс. Много е важно да бъдеш активен. Да напомним, че е пролет, да напомним, че трябва да се движим, да тичаме, да скачаме, ако можем и на ръце да ходим. Надявам се да с добрия пример да помогнем.